Кой покръсти Киевска Русия? Един въпрос, който през последните десетилетия добива все по-голяма актуалност. Въпрос, който е пряко свързан с нас, българите. И ако е така, защо десетилетия наред, ако не и векове, руската историография мълчи? Здравейте, уважаеми зрители! Вие отново сте с предаването "Памет без давност". Аз съм Горан Благоев. След секунди в първата част малко известни, бих казал дори укривани факти за мисията на българите при покръстването на Киевска Русия през X век. В разговор с доцент Веселина Вачкова. А след това, във втората част на предаването, какво се случи с македонските земи, освободени преди 110 години от българската армия по време на Първата световна война. Също малко известни факти, които за първи път излизат от архивите. За тях ще ни говори доцент Живко Левтеров. Всичко това в днешното издание на предаването "Памет без давност", предаването, което започва сега. Имат ли роля българите по времето на свети княз Борис и на цар Симеон за покръстването на Киевска Русия, държава от варвари и езичници? И ако такава роля наистина сме имали, защо тази роля беше укривана? Казвам добър вечер на доцент Веселина Вачкова, обичан наш гост и известен историк. Здравейте! Обикновено, и аз благодаря, че се отзовахте. Обикновено в масовата представа, в масовата историография, руснаците особено много обичат сега Москва да го налага като идея. Приели са директно покръстването от Византия. Директно от Константинопол, при това 2 пъти директно от Константинопол. Това е официалната руска позиция, да речем от 50-те години на миналия век. Защото, както ще стане дума след малко, руската наука в никакъв случай не е останала безразлична към истината за покръстването на Киевска Русия. Оттам вече, тъй като официално покръствана е само Киевска Русия, а пък единствената Русия е Киев. Нито Псков, нито Новгород, нито Суздал, нито пък Москва са Русия. По-малко, да, са Русия. Те какво са всъщност една скоба? Ами те са княжества. Значи Киевското е Киевска Рус, Псковското, което се създава по един много определен модел на Преслав. Това е, разбира се, княжеството на княгиня Олга от това време. Суздал си е Суздал, Новгород е Новгород. Никога не са се наричали Новгородска Рус или Суздалска Рус. Московска Рус започва да се използва много късно с чисто имперски претенции. Много по-рано започва да се нарича Трети Рим. Всъщност Москва много преди да са се изобщо осмислили като руснаци, някакъв наследник на Русия, Киевска Русия. Когато говорим за официалната доктрина, която за съжаление не е само руската, тя е и българската официална доктрина. В това отношение руската наука може и да открива нещо, българската наука ще е последната, която ще започне да ревизира нашата роля в формирането на културите в степта. Защо? Комплекси някакви? Лично според мен, от много зле разбирана политическа коректност. Една грешка, която направихме с Македония, след като много дълги години и десетилетия правихме с Русия. Правили сме я с Румъния, правили сме я с Сърбия, правили сме я с Хърватия. Т.е. това са духовни провинции на средновековна България. И от тази гледна точка ние всички тези страни в един момент много толерантно, като всички знаят как седят нещата, защо да ги комплексираме. Комшиите, още повече голямата северна страна, просто не изтъкваме заслугите си, тъй като те са толкова очевидни, толкова факти има за тях, както, например, ще видим, има много факти за това, че Киевска Русия на практика е формирана още от началото на X век под изцяло българско влияние. Преди още християнизацията. Преди официалната християнизация първо на Олга, според руската доктрина в Константинопол, което става 955 година,
и преди официалното покръстване и на внука и Владимир, 80-те години на същия век, пак в Константинопол. Значи официалната руска доктрина, поначало за цялото християнство и за цялата култура е, че всичко идва някакси директно от Византия, Константинопол. И не от някъде другаде. Само Константинопол. Само Константинопол, защото имаме доста византийски градове в северното при Черноморие. Не идва от там християнството, което би било много естествено. По-логично, да. Само той идва директно от Константинопол. При това директно са отишли руските владетели в Константинопол и по някаква причина са били покръстени. По това се едно причина. Директно сега да те приеме Тръмп, а не да е губернатора, примерно, на Ню Йорк, да си контактуваш. Да, едното е, нали, на най-високо равнище стават нещата. Това е първото. Второто, което е не по-маловажно, за да те приеме Тръмп, трябва да искаш да те приеме Тръмп. Тоест, това се показва като една целенасочена руска политика за приобщаване към един определен модел, към едно определено бъдещо наследство. Значи, това са двете цели, много обясними, съвсем логични на руската историография. Които са със всъщност задна дата. Връщат нещата, интерпретират. Да, те ги интерпретират и започват така да ги интерпретират много късно. В интерес на истината и през късния 18 и през ранния 19 век има много руски учени, които просто е мисия на живота им да разберат точно как и точно какво е това християнство, което е руското. Най-малкото, защото руското християнство е много своеобразно. Точно 18-19 век намирането на един оригинален път на руското християнство е въпрос на оцеляване на руската църква. Както знаем, тя не оцелява руската църква. Революцията решава съдбата и преди това Петър се опитва да реши съдбата й. Значи тя има проблеми, руската църква, и всеки, който живееш с нейните проблеми, се интересува от това как е покръстена, как се е създала. Официално трябва да чакаме княгиня Олга, вдовица вече, да отиде в Константинопол и да се покръсти, или да чакаме княз Владимир, изключителен неприятен езичник, гонител на християните, да отиде пак в Константинопол и пак да се покръсти. Значи, обаче, извинете, ще прекъсвам един друг документ, и то средновековен летопис, Йоакимовата летопис, казва нещо съвсем друго. Нека да го чуем. Кратък е откъса и ще продължим. Владимир потегли към българите и след като ги победи, сключи мир и прие кръщение, той и синовете му, и покръсти цялата руска земя. От българския цар Симеон получи учени свещеници и достатъчно книги. Владимир изпрати свои хора в Константинопол при Василевса и патриарха да поиска митрополит. Те се зарадваха много и изпратиха митрополит Михаил, мъж изключително учен и богобоязлив, същински българин. С него 4 епископи и много свещеници, дякони и певци от славяните. Митрополитът по съвет на Владимир постави епископи в Ростов, Новгород, Владимир и Белгород. Още веднъж акцент, уважаеми зрители, това е собствено руски летопис, т.е. нямаме нито византийско, нито българско влияние в него. Това самите средновековни руснаци си го пишат. Да, за Йоакимовата мога да кажем, че няма пряко българско влияние. По-право не е изтъкнато от самия автор. Във всички останали от първите летописи руски от 12 век, а именно слово за полка на Игор и повест за изминалите години на Нестор, и в двата случая се казва, че има български извор. Значи повестта, началната руска летопис от 12 век на Нестор, изрично се казва, че тя стъпва на документите, оставени от Григорий, църковник и мних на всички български свещеници. Значи тези записи на Григорий мних, ще говорим за него, са основата на руските летописи. Да се върнем обаче към този извор, този летопис.
Излиза, че Владимир княза им, който е почитан като покръстител не само на Киевска Русия, на цяла Русия, приема християнство от българите. И много парадоксално, че той всъщност се покръства от държава, която всъщност е победил, а не е победен. Ами той не е и победил тази държава, в интерес на истината. Той е малко като покръстването на българите 863-та. Ушким ни побеждава Византия, покръствани, а пък ние печелим територии и така нататък. Няма такива случки в реалната история. Не, изобщо в реалната история няма. По същия начин тази победа на Владимир е нещо доста непроследимо в изворите. Да, имаме със Светослав много проблеми. Владимир идва като наследник, както и самия Светослав идва като наследник. Иска малък Преславец да си го прави столица. Ние трябва да се зачудим защо е така. Защо тези хора... Че и наследник е. Да, те смятат, че имат пряка връзка с Преславския двор. И защо е така? Ами в писмата на Светослав до баба му Олга, ние имаме до майка му Олга, ние имаме много точно описание. Това е най-хубавата страна. Тук е мед, мляко, масло, всички пътища, земния рай и така нататък. И тук е моето, казва, на моите роднини земята. Какви са тези роднини и защо го пише точно на Олга, а и защо внука на Олга се казва Владимир? Това име за първи път се появява изобщо в този регион. Ами то за първи път се появява изобщо, но най-вероятно Владимир, на когото е кръстен Владимир, покръстителя на Русия, е Расате Владимир, който пък по всяка вероятност е бащата на Олга Елена. Това обяснява цялата политика на тези руски владетели в Киев. Тоест Олга не е варяжка благородничка, ми е българска принцеса. Ами ако вярваме на началната руска летопис, тя си е царкиня от Плисков. Така, значи руски извори за варяжка принцеса няма по това време. Тогава излиза, извинявайте, че... е много късна, да. Да, че всъщност имаме родова приемственост. Внука идва да се кръсти в прародината на родината на баба си. Да, на езика, който знае и по ритуала, който знае. Че значи половината династия киевска с български произход. Не само половината, всъщност цялата, която знаем, защото за Олег знаем, че не е с български произход, но ние Олег не знаем дали е изобщо киевски княз или е главен воевода на Игор, докато Игор поотрасне, затова му търси жена и така нататък. Тоест излиза, че по този извор и много по-логично изглежда, че Киевска Русия приема християнство от България. Ами няма откъде другаде да го приеме, между другото. Защо? Има една легенда, която официалното и наименование е житие на свети княз Владимир, където имаме един много знаменателен момент, а той прави диспут между евреите, мюсюлманите и християните, за да избере религията на своя двор. Точно както преди това същото нещо прави хазарския Хаган, само че той избира юдаизма. И нашия княз Борис го прави, поне според изборите. И нашия княз Борис го прави. Интересно е кой представлява християните и кой представлява мюсюлманите в този диспут. Мюсюлманите са от Волжка България, т.е. българи. Християните говорят на езика на Владимир. Ушким това е константинополския модел, само че те говорят на нашия език. Значи ние исляма и християнството се предлагат на практика от българи. А юдаизма, доколкото хазарския хаганат има много силно династично присъствие на българите, все пак ще кажем, там са хазарите, които предлагат юдаизма. Какъв е големия проблем изобщо на руската историография? Руската историография няма толкова голям проблем до 19 век. След 19 век е друго. С Дунавска България. Големия проблем е Волжка България. Тя е огромна,
суперкултурна и много ислямска. Вярно, че исляма е много български, с много примеси. Много, те са просто нововъведения, които, например, не може ние да постим от сутрин до вечер, по проста причина, че в нашите земи има територии, където не залязва слънцето. Как ще пустим? Няма да е едно за всички правоверни, няма да пустим по този начин. Или как така няма да се къпем мъже и жени заедно в ръката. Ние винаги сме го правили, ще продължаваме да го правим. Това са точките, нали, които ние ги правим. Но да се върнем към Киевска Русия и българското покръстване. Това означава, че този златен век, който Симеон го прави, има наистина много силно влияние в североизточната част на Европа. Не само на североизток от нас. И Борис, и Симеон, и Петър на практика имат огромно влияние, защото ние не можем да отделим действието на тези книжовници в периода на тримата владетели. Още повече, че като им видим от скъдните биографии, единственото, което знаем, че много дълго са живели всичките. Това повечето книжовници по това време знаят очевидно как да живеят. И за какъв отзвук става дума? Отзвука е следния. По същото време са покръстени, между другото, турките, т.е. унгарците. А кой покръства турките? Според византийския избор, те дошли заедно с Владимир и се покръстили. Нито казано кой е този владетел, нито нищо. После се появява началото на 12 век Иштван, първовенчан, и ние знаем, че той е първовенчания, но кой е покръствал унгарците, маджарите, идея си нямаме. Всъщност това е влиянието директно. Така или иначе цялата държавна идеология на маджарите е идеологията на България от Златния век. Цялата идея на Киевска Русия е идеологията на България от Златния век. Тогава да дешифрираме кой е този Михаил, който го чухме в извора. При все, че един друг Михаил, или може би същия, се споменава в същия извор в малко по-ранен период с други знакови личности от Киевска Русия. Византия праща български епископ в Киевска Русия. Много е важно какъв е този български епископ. Защото по това време е много важно да се каже каква е структурата на България, на българската църква и може ли Византия да изпрати изобщо епископ. Структурата на българската църква е много странна. Ние би трябвало да имаме архиепископ в Дръстър. Ние обаче със сигурност имаме архиепископ в Преслав. Със сигурност имаме архиепископ, поне такава е традицията, която остава по-късно, в Охрид. Имаме в Средец. Борила Синодик ни е изредил много добре как седи структурата на българската църква. Една голяма патриаршия и 7 седмосвещника, още от времето на княз Борис. Този Михаил може да е всеки друг, но не е нито глава на българската църква, нито пък е изпратен от Константинопол без знанието на българската църква. Това е просто наратив. Така се казва. Константинопол ги изпрати. В Константинопол никога не е имало школа за славянска духовност и за славянски книги. Изобщо не знаят, между другото, как изглеждат тези славянски книги в Константинопол. Тези славянски книги, всички в двата им варианта, нека не забравяме, че това, което занасяме в Киевска Русия, не е цялото наследство на българската книжовност. Ние занасяме половината, само тази, която е, нека да я наречем, за бърза масова грамотност. Да, т.е. ние изнасяме една писменост, която е позната само в България. Това е преславската кирилица. Тогава излиза, че този Михаил е първият духовен глава на Киевска Русия. Първият епископ, най-вероятно. Да, би могло да бъде той, стига да не е Григорий Мних. Защо? Защото Григорий Мних, бидейки мних съдия на всички, това са така наречените съдии в православието, има и вселенски съдии, много интересна тема.
Бидейки съдия на всички български църкви, той спокойно може да е глава на Киевска Русия. Лично според мен е по-скоро Григорий Мних, който е главният духовник на Олга. Той с нея пътува. Винаги пътува с нея. И лично според мен преди Михаил, защото то Михаил може и да е втори епископ, пак е българин. Първият обаче по-скоро е големия книжовник. Той е някаква титанична фигура. Той е преводача на Стария Завет, той е преводача на канона на Стария Завет и, което е много важно, неговото творчество е на тази преславска кирилица, за която говорим и която няма как изобщо да бъде изпратена от Константинопол поради невъзможността да имат поне един ограмотен в тази писменост духовник. Не, че нямаме и няколко текста на глаголица. Имаме. Те по-скоро могат да се свържат с пребиваването на принц Боян Вениамин и това много първо мощно християнско присъствие около княгиня Олга в самото начало още на 10 век. Тоест, безспорни са фактите, че християнството в руските земи през 9-10 век идва от България. Категорично идва от България и носи всички черти на българското християнство, включително и тази особена църковна структура и особено отношение към Константинопол и към останалите църкви. И към Иерусалим, и към съответно Рим. Всички особености на българската култура, включително цялото богатство на този нов език, който може да приобщи към вярата, обяснявайки непонятни неща, като София. Ако кажем на някой София, какво ще разбере? Нищо. Ако кажем премъдрост, никой няма да сбърка човешката мъдрост или мъдростта на дядо си, да, с Божията премъдрост. Тоест християнството в Киев носи и после от Киев, което се разпространява, носи тази изключителна дълбочина на вярата, което може да се получи само с едно не просто преведено християнство, а с една изказана на собствен език дълбока християнска вяра. Много благодаря за този разговор. Важен за напомняне какво сме им дали, защото това крайна сметка ни прави отговорни и към настоящето, и към духовното наследство, което трябва да пази. Благодаря много. И тях и нас много ни прави, да. Аз благодаря. Благодаря на доцент Веселина Вачкова. С това първата част от днешната ни среща завърши, уважаеми зрители. Ще се видим отново след рекламите, когато ще се пренесем 110 години назад, за да станем свидетели на освобождаването на Вардарска Македония от сръбска власт.